Здравейте! От екипа на VMSnet ще ви покажа настройките за мобилния интернет. За целта ще сложим картите на телефона. Всеки наш продукт, мобилен телефон, който поддържа безжичен интернет, настройките са аналогични. Ще включим телефона. Преди работа с телефона трябва задължително да се калиброва. Това става от следната опция, когато следим точката. Може да го направите и с пръст. Това е нужно за по-точно. Когато натиснете, точността е отлична. Настройките на интернет стават по този начин. Когато влезем в опция настройки, първо ще направим настройки на телефона. Час и дата. Задължително да зададем градът да е София. Ако не е на София, мести се ето от тук. От тук назад. След това задаваме време и дата. Тук се задава часът. Тук е датата. Натискаме ОК. След като сме настроили телефона, ще се опитаме да намерим безжична мрежа. Това става от тук. Четвъртата опция – търсене на мрежа. Намерихме нашата мрежа. Сега трябва да въведем код, ако интернетът е заключен. Става от втората опция Define Access Point. С молива отивам по-надолу, където шестата опция е да въведем кода. След като въведем кода, натискаме готово. Отново натискаме готово. Пита ни да запаметим, ние избираме да. След това, когато вече сме направили тези необходими настройки, ще влезем в браузъра на телефона. Това е Opera Mini и можем да въведем вече интернет адрес. Примерно можем да проверим нашата електронна поща. Свързахме се вече. Тук телефона се вижда как зарежда.
Изчакваме да зареди. Можем да местим нагоре или надолу. От тук се връщаме в изходната позиция. Когато искаме да излезем от операта, от опции меню избираме Exit. Това са настройките, необходими за интернета. Желаем ви приятно сърфиране от екипа на Vensnet.